Добро утро, машинки! Отново сме заедно и отново ще се пораздвижим. Ще ви покажа няколко базови упражнения, с които може да си разнообразявате ежедневните тренировки. Една минимална тежест ще използвам. Слагам подувката тук зад вратлето и ще направя 10 клека. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и сега продължавам с второто упражнение, което е следното. Слизам на колене и се изправям. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и последно 10. Това беше второто упражнение. Третото ще бъде нещо лекичко, като например давам подувката напред и движа краката назад. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Леко, приятно и достатъчно, за да се тонизирате. Това е машинки за днес. Живи и здрави, ще се видим утре. Чао!